В днешния епизод ще ви представя една моя много усмихната клиентка, инженер Лиляна Мирчева. Здравей, прекрасна Лили! Здравей, Вики! Как си? И добре ли си? Добре, неделно, спокойно, почивно, още малко и подготовка за новата седмица. Да, много си свежа. То ти от колко време си ми клиентка горе-долу? Ами, близо 2 години. Юли месец ще стана 2 години. Още от стария салон. Да. Спомням си. Супер случайно. С огромната усмивка, като дойде. Случайно те открих в интернет. Исках да е нещо, което да е на 15-20 минути пеша, да мога да се разхождам, да имам малко време за себе си. И така излезе ми в Google, така 20 на минути от вкъщи разстояние. Викам, супер, това е мястото. Видях, че има и фризьор. Викам, чакай да пробвам нещо ново, нещо различно. И така, мисля, че още от самото начало доста добре бях много доволна. Първо, защото видях, че не пилиш ногтите с пила електрическа, което за мен беше супер важно. И да, може би това беше първото, което ме заплени. Вече е все по-голяма рядкост увиването по този начин. Повече с електрически пили работят. Да, което механично със сигурност не е окей за ногтите, доколкото знам, не е полезно. А пък моите са проблемни от гледна точка на това, че ти знаеш, аз имам проблем с кожичките, доста си ги така пипам. Дърпаш. Да, и затова предпочитам да е по този начин, защото със сигурност поддържа много по-добре кожичките и ногтите. Бях в много тежко състояние, като дойдох при теб. Със сигурност това си спомням. Аз също си спомням. Всичко беше издърпала, гризви към майко. Да знаеш, че ще не трябва време да ги поправим. Да, това ми каза. Имаше търпение. Абсолютно. Как е малкият Сладур? Малкият Сладур пак е болен. Не. Но е вкъщи с това боледуване в градините просто е ужас. Да, както винаги ми го върнаха от детска градина по време на работа. И сега е няколко дена вкъщи, но той пък е доволен. Хубавото при мен, че мога да работя от къщи от време на време и през това време да го гледам и да сме заедно. Да. Таткото помага ли? Таткото помага, да, занимава се доста с него. Мога да кажа, че особено тази събота и неделя така доста ме е отменил. Ти много пътуваш, доколкото знам. В Германия, нали? Така съм запомнила. Да, ами хода често пъти и това е може би едно от най-хубавите неща в моята работа. Командировка в Германия, където дълго време живеех и се радвам, че още имам така доста контакт с хората там, с местата, на които живеех и ходех. Изградила си приятелства там, сигурно. Да, доста добри приятелства през годините, с бивши колеги, приятели, които срещнах през времето, което бях там. Живеех 13 години. Леле! Дълго време, мога да кажа. Почти целият ми съзнателен живот мина там. Защо се върна? Добър въпрос. Ами, основно заради семейството, заради това пак да бъда там, където съм израснала, там, където са корените ми и основно малкия моя син да може да познава семейството и мястото, откъдето идвам аз. Той там ли се родил? Да, той е роден там преди точно, да кажем, 6 години без 8 дена. По време на така голямата корона. Може би това беше и времето, в което реших да се върнем, защото беше много така труден период, в който не можеше да се пътува и да се ходи между различните страни. А пък родителите ти са тук? Да. И майка ми и баща ми са тук, в София. И реших, че това беше труден момент да се роди нов живот и да не може да го види семейството ми.
И може би беше и наистина момента, в който окончателно реших, че е време да се върнем. Основно заради него бих казала. Мгм. Там не мога да кажа, че нещо ми е липсвало друго, освен може би семейството, мястото, където съм отраснала. Сега имам възможността вече да покажа на сина си къде съм играла, къде съм живяла, къде съм Да виждаш учила. баба си и дядо си често. Да, често пъти е с тях. И това за мен беше много важно. Осъзнах го, когато той се роди всъщност, че Помощта на баба и дядо е несравнима. абсолютно. А мъжът ти какво мислиш по въпроса? Той искаше ли да се връща? Те подкрепяше ли? Той първоначално не беше особено съгласен, може би заради различията в двете страни, България и Германия. Мгм. Така, условията на живот, мога да кажа, условията на средата, в която бяха така доста добри и беше така малко оплашен в началото, как така отново в България, всичко наново, човек трябва да си напусне работата, да си намери нов дом, всъщност да започне на нулата след 13 години живот там. Но мога да кажа, че с общи усилия след някакво известно време стигнахме до консенсус. Мгм. И той се съгласи да се върнем обратната, като основно преместването падна върху мен, но въпреки всичко подкрепяше ме, мога да кажа, да, помогна. Преместихме почти целия си живот оттам. В смисъл, Това е много голяма крачка. да, много неща. Всичко, което имахме там, всъщност го взехме на обратната, което беше... Малкият на колко е бил? Нямаше 3 годинки, беше на 2 О, години. първият му няколко език месеца. Да, реално не е български. абсолютно да. Беше... Основно говореше немски, разбираше български, нали, защото ние говорехме. Мгм. Но той основно на немски, защото ходеше в немска ясла. И в началото, тук първите седмици беше интересно. Ние му говорихме на български. Той ни отговаряше на немски така доста упорито. Но в един момент свикна, мога да кажа, че за него адаптацията към България премина доста по-бързо, отколкото нашата. Мгм. Нашата, мога да кажа, на моменти дори все още продължава. Но... Съжаляваш ли? Не съжалявам в никакъв случай. Липсват ми определено хората там. Но тук се чувствам добре. Чувствам се спокойна, чувствам се на мястото си през последните години. Беше ми трудно в началото, може би заради наистина различните условия на живот, на работа. Срещнах така доста, мога да кажа, препятствия в началото в Дай работната пример. среда. Какви са били условията там, които тук не са? Едно от тях, директно, което бих казала е, там много се уважава това, че си майка. Когато имаш една, така, мога да я нарека тежка професия като моята, това да балансираш между майка и инженер е доста трудна задача. Там това нещо много се зачита, уважава и подкрепя от гледна точка на това, че, например, аз бях на малко по-съкратен работен ден, след като той се роди и се върнах от майчинство. Докато тук, например, тази опция, мога да кажа, че доколкото знам, не съществува. Тоест, трябва да съм на пълен работен ден. Често пъти взимам детето си последно от детска градина, седи и ме чака, което да, е доста Това трудно. не зависи ли от работодателя и от условията, които сте договорили в началото? Да, съгласна съм, така е, но не съм чула за случаи. Може би има, може би не съм достатъчно запозната все още за случаи, в който майката има възможността, примерно, да приключва работния си ден в 2 часа или в 3 часа, за да може да си вземе детето и да прекара малко повече време с него. Нещо, което със сигурност в Германия работех до, мога да кажа, 3 часа някъде след обед. След това отивах да го взема и прекарвах целия си след обед с него. Според мен и тук има професии, които можеш да свършваш в 3 часа. Със сигурност. Ако ви е такава оговорката. Да, съгласна съм. Може би по-скоро в моята е по-трудно. Да, може би да, но може би по-ниско заплащане ще бъде съответно. Да. Малкият сега говори двата езика ли?
Повече и основно българския. Немския език го поддържаме, ходи на уроци по немски език. Често пъти му четем на немски и говорим му аз на немски. Вече е в период, в който се сърди и ми казва ми, мамо, тук е България. В България се говори на български, но аз ужасно много държа на това да знае, не специално дори немски език. Нещо, което научих през живота си в Германия, беше, че езика е ужасно важен ключ към това да достигнеш хората, да се докоснеш до тях. Мога да кажа, че когато заминах за Германия, не говорех въобще немски език. Може би знаех точно 2 изречения. Беше много трудно да се разбирам с хората на английски. Немците не са от хората, които говорят на английски с удоволствие. Според мен е супер важно децата да учат повече от един чужд език. Абсолютно. Съгласна съм. По този начин мисля, че светът е отворен към тях. Дори няма никакво значение какъв език. Този начин можеш, поне според мен, да се докоснеш до повече култури, повече различни типове хора, да вземеш за себе си, което най-много ти харесва, най-много приляга и ти допада. Абсолютно. Дали това е мит? Често пъти го чувам в България. В началото, нека започна така, може би когато заминах, бяха доста... Първо, да започна там. Бях в 2 различни области на Германия. Това също има много значение. В коя част си там? Първоначално живеех 2 години в Байерн, където хората са доста по-студени, бих казала, доста по-затворени и по-трудно приемащи чужденец. След това се преместих и живеех близо до Франция, където хората бяха много по-топли, много по-така отворени към мен. Това също има значение, но да, мога да кажа, че първоначалната среща с немците така, те не изразяват емоции, не говорят твърде много лични неща. Трябва да можеш достатъчно добре да ги предразположиш. Да стигнеш до тях. Абсолютно. Това става първо чрез езика, ако говориш техния език, според мен. След това, може би, когато малко те опознаят, видят какъв човек си, работят заедно с теб, видят, че си сериозен, че си отговорен, че държиш на думата си, така да изградиш някакво уважение от тяхна страна, тогава нещата се променят. Тогава определено мога да кажа, че имам няколко много близки приятели там, които определено ми промениха мнението за немците. Така, доста емоционални хора. Да, то е хубаво да уточним, че не говорим общо за всички, разбира се, но просто по-голямия процент. Да. Иначе, според мен, хората наистина навсякъде има и много добри хора, лоши хора, усмихнати хора. Така че не категоризираме цялото общество, че са студени. Просто така по улиците повече се забелязват, според мен, омървушени хора, не знам. Така, студени са, да, и от гледна точка винаги с дистанция, така може би първоначално. Относно излизането, понеже ти спомена, аз съм много социален човек и може би хората, с които съм била през последните години там, бяха и така по-социални, обичаха да ходят на театри, на кино, на концерти. Има и такива, които по-малко излизат, със сигурност. Пак зависи, може би, от човека. Но пък аз винаги съм привличала, може би, по-социалните хора около себе си. Затова не мога да кажа. Може би, да, рядко се е случило да има хора, които нямат така по-развит социален живот. А в областта на обслужването, дали са по-мили, по-учтиви? Ами мога да кажа, че тук срещаме една доста голяма разлика между България и Германия в повечето случаи. Сега
с цел да не обидя, нали, по някакъв начин някой от някоя страна, но в началото тук така ми беше малко културен шок, бих го нарекла, защото като отидеш на пазар, примерно на фризьор, на първите места, които ходех, аз не бях запозната къде да ходя, не познавах, нали, много около себе си салоните или магазините. Така се сблъсках с доста груби хора, доста намръщени в лошо настроение, което е разбираемо. Нали? Живота не е лесно нещо, но ми направи впечатление, че хората не са така учтиви, както там. Дори да е лицемерна учтивост до някаква степен немската, човек очаква, нали, когато отиде да си купи нещо или или на маникюр, към него отношението е да е добро, да е мило, да е така. Възпитано и учтиво, да. Абсолютно. Мога да дам един пример дори с салона VK. Първата година не ходих при теб, не се познавахме. Ходих в съвсем друг салон, където мога да кажа, че момичета бяха доста изнервени, доста така споделяха някои неща, но груби неща, така неучтиво. За други техни клиенти? Да, обсъждаха твърде много хората по друг така груб начин, което ми направи лошо впечатление. Не се чувствах добре, когато отида. Това, което ми направи още първите пъти, когато дойдох при теб и избрах, нали, салона, че ти винаги си усмихната, винаги ме посрещаш на вратата. Първия въпрос е винаги: Лили, искаш ли нещо за пиене? Настани се, остави си нещата. Нещо, което така предразполага веднага към това да се чувствам добре. Това е времето за мен, нали, в този момент. Твоето отношение към мен, разговорите ни, така предразположиме да говорим, да споделям. И винаги си тръгвам усмихната, мога да кажа. Винаги така с много добро настроение. Много мило. Може би това, което се научих там, в началото работех различни видове дейности, докато учих и бях студентка. Така, на моменти даже мога да кажа, че шефовете, които съм имала, са ми казвали как да се държа, как да се отнасям към клиентите. И това нещо тук наистина на много места ми се е губило. Разбира се, не мога да кажа пак по този знаменател за цяла България, за всички хора. Но да, за съжаление го има този фактор. Но при теб съм се чувствала... Избрала съм си сега последните 2 години местенца, на които да се чувствам добре, да влизам усмихната, да се тръгвам усмихната винаги така. Ти знаеш, идвам понякога след работа така изнервена, сърдита, уморена. Но след един разговор с теб, след това мога да кажа, че така тежестта пада от плещите. Според мен на нас това е целта в салоните, да дойдеш и да разпуснеш, да ти е приятно, да си спокойна, да споделиш нещо. Да, това е малкото време, което взимаш за себе си в един такъв забързан живот. На всяка една майка иска в малкото време, което има, да бъде приятно, да бъде топло, уютна атмосфера, обстановка. А ти преди обръщаш ли си повече внимание за себе си или не? Скоро ли си почна? Мога да кажа, че покрай теб има някакво такова минимално влияние, може би. Така, в Германия това също не е само мит, ами жените може би малко по-малко отделят време за себе си. Може би така бях привлечена от това нещо там и по-рядко ходих на маникюр, повечето пъти си правих сама ногтите, сама косата, сама се боядисвах. Не е ли трудно да се бодисваш сама вкъщи? Определено. И това пак един добър пример с VK салона, където дойдох с почти черна коса преди около година и половина. Да. И няма да забравя, че тогава попитах, може ли най-накрая да изсветлим, да оправим, да не пада толкова много, да не е толкова суха. Беше доста така занемарена, мога да кажа. Благодарение на вас, така след година и половина вече съм доволна от цвета, от състоянието на косата и
има определена промяна и гледам, не мога да кажа, че си го налагам, но да имам поне няколко часа в седмицата, които да са моите часове. Независимо от забързания ритъм на живота, може да са минимални неща, но все пак да си обърна някакво внимание, защото според мен всяка една жена трябва да го прави, да поглежда себе си. Винаги съм ти се възхищавала, между другото, още в началото, когато те видях, как си винаги така добре поддържана, добре облечена, супер изглеждаща и въпреки всичко винаги на фронта, винаги на линия, винаги на работа. И си викам, не е невъзможно това. В смисъл, трябва със сигурност да взема най-доброто. Да. Хем не си обръщам чак толкова внимание, колкото изглежда. Наистина. Просто нямам време за себе си особено. Аз това ще да ти кажа, ти въобще някакво свободно време, кога отделяш, не знам, просто винаги когато те виждам, винаги си в крачка, винаги имаш нов проект, нова идея. Супер голям перфекционист си, което отнема още повече време. Но не работохолик. Работохолик, много сериозен. Но обичам работата си, точно заради това, че се срещам с различни хора, коментираме различни неща, от които мога да взема някаква поука. И определено ми е приятно. Ние с теб много бързо почнахме да си споделяме някакви неща. Нямах търпение да дойдеш следващия път да ми разкажеш какво е станало. Понякога съм си задавала въпроса как се чувстваш, като идват толкова различни хора при теб, споделят ти историите си. Със сигурност е до някаква степен натоварващо и за мен твоята работа не е просто един маникюр, не би го нарекла в никакъв случай така, защото ти до някаква степен си психолог. Мисля, човек, който успява да предразположи човека, успява със сигурност да го накара да е позитивен във времето, в което е при теб, което не е лесна задача. В смисъл, когато ти си имаш вътре в себе си твои си задачи, проблеми и неща, за които трябва да мислиш, но определено не е лесно с толкова много различни хора да се срещаш всеки ден. Не ме натоварват хората. Ако ми споделят нещо, което е тежко за тях като случка, я мисля. Не ми е много със сигурност приятно да чувам лоши неща и след това ги изживявам. Харесва ти да работиш с хора, да общуваш с тях. Определено. Взимаш ли поуки за себе си от различните хора? В смисъл от някоя история на хората? Успяваш ли да видиш себе си, може би да се разпознаеш в някакви случаи? Да, случва ми се, да. И да разпозная себе си, дори понякога сравнявам за какви неща се ядосвам аз, пък нали, са ми споделили някакъв проблем, който е доста по-сериозен. Аз деня съм се ядосвала за някаква глупост и ми променят ми мирогледа. Тоест е полезно това общуване и за теб, нали? Не само за хората, така двустранно е, бих казала. Да, абсолютно. Добре, въпрос, който всеки път си задавам, когато те видя. Пак ще повторя, че си за мен заета 24/7, със сигурност, така, по това, което виждам. Остава ли ти някакво свободно време за теб? Някакво време, в което да имаш време за хобби, за пътуване? Не знам. За хобби, сутрин ходя да тренирам. Това е нещо, което в момента правя различно. Сутрин рано преди да дойда на работа. И моето хобби като цяло са танците. От едно време, но просто в момента не ходя да танцувам. Преди ходих в една школа и ме разтоварваше много, но сега нямам време за това. Предпочитам да се прибера, да видя детето. Полезно и хубаво, но това да съчетаваш, да, това да си майка, да си работеща майка, е доста трудна мисия, според мен, съдя и по себе си. Да, предполагам,
така минава ми през главата често. Децата ще пораснат един ден и тогава ще имаме малко повече време, може би, за нашите хобита, но сега те са голям. Да. Първи приоритет. Ти имаш ли хоби? Имам доста, да, но както при теб нямам много особено време за тях. Обичам много да рисувам. Не съм добра в рисуването, но рисувам. Отглеждам доста цветя, съдя цветя, грижа се за тях, пресаждам ги и така нататък. Това е нещо, което също от няколко години правя. Обичам да съм сред природа. Също ми остава така доста рядко време. Но това, което позитивно напоследък си мисля, Витоша е на час път от нас. Човек трябва да се възползва по-често от нея. Има много хубави неща в София, които могат да се предприемат. За да човек се движи, нали? Да. Има каране на колелета, също е готино в парка. Абсолютно. Но не го правя. Разходки в планината, но не го правя. Сега си търся още една маникюристка в салона. Защото ми идва много работата. Да. И се оказа много трудна задача това. Да намериш добър човек. Много е сложно да намериш човек, който да ти пасне в обстановката, да работи добре, да има желание да е позитивен, да е съвестен, според мен, и наистина да има желание. Да е добър човек, защото всички тук в салона наистина сме добри хора. Да, сплотени, много сте сплотени, което ми харесва. И това, което ме натъжава, е, че в нашия бранш много се разпокъсаха салоните. Има ужасно много салони. Всеки набави си клиенти, премества се сам, някъде се отделя. Някак си не са едно цяло. Става се по-тъжно това нещо. Надявам се наистина да намериш човек, който да пасва, както ти каза, първоначално на екипа и второ да е съвестен и да работи добре. В смисъл, първо вие работите с хора, това не е никак лесна задача. Но да, прави ми впечатление, че много трудно се намират съвестни хора във всеки един бранш, според мен. Такива, които наистина да не идват просто на работа, за да мине деня някакси, ами да имат мотивация да се развиват, нещо да правят в повече. Ами аз виждам по своята работа, тя пак е свързана до някаква степен с хора, нали, доста различни хора, различни култури. Всеки ден общувам с различни хора от различни страни. И ми прави впечатление, че много малък процент от тези хора наистина са съвестни. Наистина, как да кажа, директно може би им пука за това, което правят и за крайния резултат. На моменти ми казват, много се връзваш, много се ядосваш на някакви дреболи. Да, съгласна съм, че е така. Но то просто, защото искам накрая да видя някакъв резултат, който е добър, че сме свършили нещо, че то работи, изглежда по добър начин, клиентите са доволни, хората са доволни, но за съжаление процента на такива хора, които им пука за това, което правят, е много минимален. На моменти може би демотивира дори хора като нас. Да. Как се виждаш след 5 години? След 5 години? Първи въпрос. Ами, това, което си мисля, първо е, може би, детето. Първото нещо, за което сещам, как се виждам с него. Надявам се все още така добре да се разбираме, както и сега. Да има, може би, достатъчно време за него. Но в същото време искам да продължа да се занимавам с това, което се занимавам и сега. Искам и се, така може би, да имам повече отговорности, повече пътешествия, дори свързани с работата. Всеки иска да пътува.
Това може би е най-любимото ми нещо е пътуването. Винаги съм готова да стегна куфара и да тръгна на където очите ми видят. Да, може би това е нещо, което след 5 години ми се иска да имам възможността и времето повече да пътувам, да виждам повече нови места. Винаги взимам нещо със себе си нематериално, ами някаква поука, картина, събитие от всяко едно пътешествие, което да, винаги ме зарежда след това за някакво време. Би ли живяла в друга страна? Да, бих живяла отново в друга страна. Може би не Къде Германия. ще ходиш на ногти? На маникюр? Това ще е проблем със сигурност. Да, тук вече ме закова. Значи се оказваш. Отпада. Значи отпада това като опция. Но да, искам и се да имам, може би, малко повече свободно време след 5 години. От гледна точка, може би, повече за движение, за спорт. Това е нещо, което ми липсва, може би, в ден днешен е да спортувам повече. Ами, айде идвай с мен сутрин да спортуваме. Ох, ти ме питаш вече няколко пъти. Признавам. Не ти беше удобно сутрин? Сутрин, да. Мога само вечер и събота и неделя, който да... В принцип, сутрин трябва да е някакво много ранно време, 7 часа, което за мен ще е трудно, със сигурност. Като каза танци, аз не мога много добре да танцувам, но обожавам да танцувам и това е нещо, което примерно от много време си обещаваме да се запиша на танци, да, нещо, което да мога да правя след работа. Обещавам си, може би, вече 2 години и не съм го направила все още. Но мисля, че това е една добра цел за следващите месеци. А ти обичаш ли да пътуваш, Вики? Много обичам да пътувам, но не ми се отдава възможност. Просто когато човек има собствен бизнес е много различно. Да. Много съм отдадена на работата си и не мога да си позволя да пътувам за дълго време. Повече от 3-4 дни. Много рядко пътувам. И ми е притеснено. Всичко наред ли е? Всички доволни ли са? Ти реално не можеш да се отпуснеш за 3-4 дена, дори да отидеш някъде по-надалече, нали, някаква дестинация, където ти трябва определено поне 2 седмици. Няма такъв шанс. А какво предпочиташ ти повече? Планина или море? Кое ти е по-така на сърцето? Категорично ти отговарям, че морето е моята стихия. Не съм много по дългите разходки и катеренето по планини, признавам си. Аз те представям, че обичаш така релакс, ама наистина пълен вътрешен спокойствие, тишина. Един хубав коктейл. Време за лято, според мен. Готова за седмицата. Готова си. Благодаря много. Да, много. Благодаря. Това беше от мен. Много ти благодаря за откровения разговор. Имаш от мен подарък, 2 билета от театър Артвент. Вау! За някаква постановка, която си избереш. Супер! И те чакам следващия път. Благодаря, Вики. Много благодаря за поканата. Много благодаря за приятния разговор, за приятното време, за супер топ обслужването и естествено за изненадата. Благодаря. За нищо. Всичко хубаво. До следващия път. Чао!